А? Много е яко. Не пипай тук. Къде сме? Кой е това? Баба, кой е това? Оле. Ще паднем от ескалатора. Да. На опашката сме, Бобо, и чакаме сега. Ще има бая да си почакаме, ама... Направо, изобщо тец. Какво? Изобщо. Ще има да си почакаме доста хора. Много ще чакаме, ама вече сме дошли, нали, Бобо? Нямаме избор, трябва да видиш Слави да клашес. Хайде, отивам да купя играта на Слави и така. Напредваме, още малко остана и ще се снимаме с Слави. Айде! Бобо? Да. Той е заед да маха на Слави. Да. Кажи за ескалатора. Как викахте децата по Слави? Да, и той ни махна. Да? Чуви? Още малко пилим. Да. Айде, Слави, идваме. Има и подаръци. Аз ще му махна. Махни му, айде, махни. Чакай. Бе, дай подпиши, бе. Не. Айде, бе. Той не е приятел на Слави. Как? Той участва в неговите клипове, не разбра ли? О, да, искам. Айде. Може ли за малко един подпис? Къде искаш? Където и да е. Тук. А, на жълтото. Добре. Срам го беше да пита. Елай там. Благодарим. Они. Ще ме питаш ли нещо? Да. Не знам. О, Питай го дали обича кисело зеле. оле, той ще да го пита с какви очи, защото ме пита мене. Отиват му сини очи на Слави. Еми той май е с такива, да ти кажа. Мисля, че са си. Ще го питам. Ще го питаш, добре. Кажи как се казва нашия YouTube канал. Пиленцата на път. Как? Пиленцата на път. Това звучи готино. Да. Оригинално е. Добре, как върви канала? Добре. Ние сме в началото още много. Ти ли го поддържаш? Добре. Айде. Здравей, Слави. Здрасти. Кажи къде искаш да се подпише. О, на книгата иска. Сега на книгата иска е тук. На книгата, на играта. Тук съм аз. Там ли Добре. е? Как се казваш ти? Божидар. Божидар. Чакай да напишем са. Божидар. И? И какъм. Не. И пиленцата на пътния канал се казва така. И пиленцата на път. пътния Така се канал. казва нашия YouTube канал. Добре. Тук ще пише и. Пиленцата на път. Къде Да. обикаляте ли? Еми по цяла България. С кемпера, по дестинации обикаляме също. Кемпер? Не само с кемпер. Браво, добре. Благодарим. Направи ли на снимка? Да. Айде. А какво ще да го питаш, Бобо? Айде. Какъв сега са ти очите? Очите? Да. Бих зеленеят малко. Пъс. Да. Да. Той гласуваше за сини, ама... Много готино. Благодарим ти. Хайде, Бобо, ето там пи. Благодаря. Вървиме. Благодарим, чао.